Кошмари в кухнята. Тази вечер, 20 часа. По Нова. Новият Линд Екстра Крими. Майсторски изработен млечен шоколад. Фин. Нежен. От майсторите на шоколада Линд. Линд Екстра Крими. Толкова нежен. Когато ти трябва максимум сила за нула време, гръбни Fairy Max Power. Най-силната формула на Fairy срещу мазнините. Чисти 4 пъти по-бързо в хладка вода, което значи 4 пъти по-малко търкане. Пробвай, за да повярваш. Fairy Max Power. Макс чисто, макс бързо. По празниците пазарувай с цени на ниво, като на промоция. Или на едро, с цени като за дядо Коледа. Вземи 2 броя от този дезодорант на топ цена. Зареди и кухненска ролка като на промоция. Ето и течен сапун, от който да заредиш изгодно по 2. А за да ти е по-свежо, вземи вода за уста на второ ниво. Избирай от над 5000 продукта с до минус 30% отстъпка и фиксирани цени чак до края на януари. Метро, празнувай на едро. Хартията за печене фино, сега с още по-добри незалепващи свойства. И нова мултибейк технология за всяка идея в кухнята. От марка номер 1 по продажби в България. Да изберем свежестта и по Коледа. Заслужава си. От понеделник в Lidl. Портокали за лев и 55 стотинки килограма. И 250 грама боровинки за 3 лева и 95 стотинки. Lidl. Заслужава си. Новобранецът. Тази вечер. От 22. По Нова. Нова серия консултации при президента. Днес с Възраждане и ДПС ново начало. Ще има ли изцяло машинен вод на очертаващите се извънредни парламентарни избори? Банките с подробни указания как да действаме около Нова година, когато преминаваме от лев на евро. Защо плащането на изтичащи сметки онлайн трябва да стане до 29 декември. Кола удари момиче на пешеходна пътека край училище. Първи кадри с героя от Сидни, кой е човекът обезвредил с голи ръце единия терорист. Гледайте тържествения концерт «Българската Коледа», където ще звучат любими коледни песни под съпровода на Биг Бенда на Българското национално радио в изпълнение на Поли Генова, Веселин Маринов, Д2, Васил Петров и цяло съзвездие любими български изпълнители. Четвъртък, 25 декември, 20 часа. Наживо, по Новата.